човек трябва да се предизвиква, трябва да се изправя срещу най-големите си страхове и да ги побеждава. След като станах от пейката, първото нещо, което ме направи впечатление и ме разтърса, че всички системи в тялото ми бяха на предела си. Не се очудих от мускулната болка, защото не я очаквах, не я бях предвидил. Това, което ме притесни, беше останалите системи в тялото ми. Сърдечно-съдовата система, нервната ми система, хормоналната ми система, всичко беше на прага и като станах, имаше моменти, в които не можех да ходя, не можех да си поема въздух правилно, на където да се обърнах, ма болеше. Имаше 30 минути, един период на дезориентация. На другата сутрин се чувствах много добре, понеже спах 12 часа. Чувствах се добре, чувствах се щастлив. На другия ден бяха останали притриването в областта на опашката и болката в коремните мускули и гърба. Но всичко си е наред, всичко се връща към нормалното, скоро ще забравя за тях. Нищо чак толкова необикновено. Павло дете, бунтар, спортист, страдам цял живот от едната си. Най-големите ми неуспехи в живота са ми били заради едната ми, но най-големите успехи в живота ми са били заради едната ми. Мотивират ме най-близките ми хора, мотивира ме най-близкият ми човек в момента до мен, жена ми. Мотивира ме и малкото същество, което е вътре в нея и предстои скоро да излезе на бял свят. Ако това не е най-голямата мотивация на света, то аз не знам кое друго може да бъде. Да натрупам повече самоувереност. Когато човек изглежда добре, той се чувства добре и мислите му са настроени добре и позитивно. Съответно, когато с добра и позитивна нагласа, всичко в живота се случва по-лесно. Бил съм доста дълъг период от живота ми в Германия, като съм сменил много професии. Първата ми работа беше, когато бях може би на 16 години. Почнах да раздавам флаери за някоя политическа партия, дори не помня коя. И след известно време видях, че просто е безмислено и почнах да продавам цигари без бандерол. Вече като навърших 16 години, открих алкохола, открих наркотиците и не след дълго почнах да се занимавам с това. В продължение може би на 2 години. След това заминаване за Германия, там прекарах между 6 и 7 години от живота ми. Като, така да се каже, почнах всичко на чисто. Започнах от мияч на чинии, след това помощник в кухня,
След това, през цялото това време, успоредно съм се тренирал в фитнес зала на лостове. Заедно с тренировките почна да се увеличава интереса към спорта като цяло, към бодибилдинга. Почнах да трупам знания. Лицензирах се като фитнес треньор в България. После се върнах обратно в Германия. Лицензирах се като фитнес треньор в Германия. Завърших дуално професионално обучение като спортен и фитнес менеджер. След това се върнах в България, отворих Project Fit. Спорта изигра голяма роля, за да се преобърна живота. Човешките граници са недостижими, те са безгранични. Дишането е всичко. Не само в спорта, дишането е всичко също и в живота. Когато човек се роди, какво е първото нещо, което прави? Поема въздух. А когато човек се отиде от този свят, кое е последното нещо, което прави? Издиша. Тоест, ние живеем между една глътка въздух и едно издишане. Толкова не е дълъг живота. И да, дишането е всичко. Успееш ли да овладееш дишането си, всъщност искаш ли да овладееш нещо в този живот, трябва да започнеш от първото нещо, от най-важното нещо. От дишането. Интересното е, че не аз се обляках по метода, а метода се облече по мене. Метода само на мен. В момент, в който бях паднал духом, в момент, в който бях в един от тъмните дни в живота ми, в момент, в който бях депресиран, в който не знаех на къде да продължа, в момент, в който не знаех дали изобщо се струва да продължа. Метода намери мене, а не аз не. Започнах с 10 секунди студен душ. Дори не беше студен душ, беше хладен душ. На следващия ден направих 15 секунди, след това направих 30 секунди, след това можех вече, след известно време можех да седя 5 минути под студената вода. Почнах да търся нови предизвикателства. Почнах да търся замръзнали езерца, замръзнали водопади, високопланински замръзнали водопади. Не спирах да се предизвиквам. И в момента също не спирам да се предизвиквам. Като комбинацията от студоизлагането и благодарение на дишането ставах все по-добър и по-добър в метода, докато стигнахме до този момент. Когато почваш да обогатяваш въздуха с кислород чрез дишането и почнеш да медитираш, и когато почнеш да влизаш в студената вода, кръвта почва да циркулира навсякъде из тялото и когато го правиш редовно, почва да достига до такива части на мозъка, които по принцип не се оросяват. И когато тази кръв стигне до там и тя е обогатена с кислород, човек почва да контролира чувствата и емоциите си. Изключва стреса от ежедневието си и когато се елиминират тези лоши чувства, стрес, тревожност, гняв, омраза, тогава на повърхността изплува само любов. И любовта е най-голямата сила. Аз така всъщност си открих и метода чрез Wim Hof. Тоест неговото разпространение на дихателните упражнения, студоизлагането и силата на ума. Защото метода е щастие. Метода е любов. В този свят всяко едно същество, човешко, заслужава да изпитва тези неща. Всяко едно човешко същество заслужава да се докосне до тези неща. Няма по-велико усещане от това.
когато трябва да се изправиш пред страха си, например да вземем един скок с бънджа. Връзвата с бънджа, с въжето, знаеш, че си обезопасен, знаеш, че няма какво да стане. Знаеш, че ще изпиташ притока на адреналин, знаеш привилегиите от скока, остава да направиш само едно нещо. Да направиш една малка миниатюрна крачка напред. Това е нужно. Такъв съвет бих дал и аз. Всеки може да го опита. Нужно е, след като си взимате душ, в края на топлия душ да завъртите кранчето на студено и да издържите 10 секунди. Да се приготвите, че водата ще бъде студена, да я пуснете и да задържите 10 секунди. Всеки може да го направи. Не мисля, че някой не може да го направи. На следващия ден могат да бъдат 12 секунди. Никой не гони време колко да напредва. Важен е прогресът. Важна е всяка една малка крачка напред. Започване с студен душ и вече с самия прогрес да стигне до ледената вана, която е в пъти по-силна от ледения душ. Ако има как всеки да си осигури ледено потапяне от комфорта на собствения си дом и го прави поне 5 пъти в седмицата, ще изпита огромни привилегии, които ще му помогнат във всеки един елемент от живота. Във всяка една сфера на живота. Температурата на водата. Студеният душ в най-добрия случай, т.е. зимата, когато е най-студено навън, може да падне до 5-6-7 градуса. Докато ледената бъчва с благодарение на технологията й може да редуцира температурата на водата почти до точката на замръзване. Колкото е по-ниска температурата, толкова е по-голям шока за организма. Колкото по-голям шок се пребори организма, толкова той става по-силен, по-подготвен за всяка една стресова ситуация, понеже студа е стрес. Както стрес може да бъде трафика, скандалите в къщи, които почти всеки ги има. Стрес може да бъде всеки един малък неуспех, всяко едно малко разочарование, всеки един малък или голям провал. И когато се научиш да се справиш с стреса, да не се страхуваш от него и да го овладееш, ти вече си поел контрол. А поемеш ли контрол, се отварят безброй врати за теб, за всеки един. Най-големите успехи са няколко и са може би на работа. Най-големите ми успехи са, че винаги, когато съм претърпял най-голям успех, съм намерил себе да се изправя и да продължа. Това са най-големите ми успехи. Във всичките ми сговнясани ситуации в живота, в най-тъмните ми дни, когато съм бил от най-низко долу, да намеря вътре сили в себе си, за да продължа. Това са най-големите успехи. Гордея се с всички, които някога са били част от залата ми, част от мен, с всеки един малък или голям успех, който са постигали. Най-големите успехи, които са постигани тук, са не визуалните промени, ами хората, които са успяли да си променят умствената нагласа. Защото всяка една промяна в живота настъпва именно от промяната в мисленето и в промяната на гледната точка.
Преобръщали са животи, преобръщали са съдби. Хора в преддепресивно и депресивно състояние са се изправили и са продължавали напред. Хора с неуспехи в любовта са откривали любовта. Хора с неуспехи в работата са почвали да й се отдават и да печелят. Всеки си е намерил неговото си нещо, за което е започнал. Защото всъщност много хора си мислят, че почват заради промяна на външния вид, за начин по който изглеждат, но всъщност вътрешно в тях започват, защото усещат, че нещо дълбоко вътре в тях не е наред. Дори разчитайки само на интуицията си, интуицията никога не лъже, човек е способен да намери правилния път като цяло в живота. Искам да покажа на всички, че това, което правя аз, всъщност може да го направи всеки. Дали ще бъде рекорд на Гинес с 5500 коремни преси, или страха да влезеш в фитнес, или някакъв друг тип страх, без значение от какво естество е. Искам хората да видят, че направиш ли първата крачка и към страха, вече страха изглежда много по-малък, много по-нищожен. От тук нататък следва да стартирам тренировки за отключване на суперсили, като тренировките ще бъдат насочени главно към вече изградени спортисти и професионалисти. Като целта на тренировките е чрез дихателни упражнения и излагане и студоизлагане да отключа сили в спортистите, които не са предполагали, че седят вътре в тях. Чрез отключването на тези сили да спомогнем за подобряването на личните им спортни успехи и спортни качества. Успоредно с тренировъчните лагери, които организираме сезонно, върви и следващия ми проект, който се казва проект Физическа култура. Тренировките там ще представляват, те всъщност няма да са фитнес тренировки, няма да са кардио тренировки, ще бъде смесица от всичко. Ще има кросфит, хит, кардио, фитнес, интервални тренировки, всичко това ще бъде смесено. Няма до сега нещо аналогично, което да се прави в България, нещо ново ще бъде. Съм сигурен, че ще бъде много интересно за всички участници. Чувствам се щастлив за това, че изпълних целта си, за това, че изпълних личното си предизвикателство. Да, няма да спра, най-вероятно докато съм жив да предизвикам себе си. Дали ще бъде с рекорд на Гинес или с някакъв друг тип физическо или психическо предизвикателство, няма да спра да се опитвам да надскачам себе си.